Скъпи ученици, родители, уважаеми колеги, мили деца! Днес училищният звънец отново бие, за да ни събере в училищния двор след отминалите безгрижни летни дни. Първи ден учебен, първи ден вълшебен. Празник, който събужда трепети във всяко сърце. Всеки е развълнуван на този ден, независимо от това дали е учител, ученик или родител. Този ден е празник, който посвещаваме на тържеството на духа и знанието. Празник, който събира в едно безгрижието на младостта и опита на мъдростта. Той символизира стремежа на българина към наука и просвещение. Днес ние откриваме юбилейната за нашето училище 2012-2013 година. Летоброенето на основно училище Иван Вазов започва през 1962 година, когато то за пръв път отваря врати, за да приеме своите ученици. Вече 50 години ученици и учители заедно пишем историята на училището. Днес ние посрещаме учебната година като най-голямото основно училище в областта, изградило се като училище, предлагащо качествено образование с успяващи ученици.